Казаха ми, че плажа на Силистар е най-хубави от българското Черноморие и отивам да видя дали е верно това. Защото не вервам по принцип. Уникално. Тук на... как се каже това? Тук на Силистар има такса преминаване 5 кинта. След като платихме най-яката такса в живота ми, преминаване по камъни, е време да ви покажа плажчето. Ето го цялото плажче. Вече се прибрах, наплажувах се и сега ще му дам оценка от 10. Му давам седмица на този плаж. Водичката е чиста, да се разходиш по камъните е страхотно, нямаше много хора. В момента е юни месец. Нали е юни? Давам му 10 от 7 на този плаж Силистар, като това го прави